Здравейте, скъпи настоящи и бъдещи родители! Ето, че отново е време за лекцията в сайта Дечко.бг. Аз съм доцент Панчева и съм педиатър. Ще спра вниманието ви днес на хигиената на гениталиите на бебетата. Няколко са основните моменти от днешната лекция. На първо място ще ви запозная с някои особености на гениталиите на кърмачетата. След това ще поговорим за почистването на гениталиите и накрая ще поговорим за това, кои са състоянията, които предизвикват определени притеснения у вас. И така, нека започнем. Кои са особеностите на гениталиите на кърмачетата? Бих искала да обърна вниманието ви на това, че гениталиите на недоносените и на доносените бебета могат да се различават. При недоносените бебета момичета може да има много видим клитор и вътрешни срамни устни, които не са припокрити от външните срамни устни. Това се дължи на определена незрялост. При доносените бебета момиченца външните срамни устни добре припокриват клитора и вътрешните срамни устни. Заедно с това, от влагалището на момиченцето след раждането може да изтича малко количество белезникав секрет или кървениста слуз, която се дължи на някои хормони, които са излъчени от тялото на бременната жена в тялото на бебенцето. Подобна секреция се преустановява в рамките на първите няколко седмици след раждането. По отношение на момченцата. Недоносените момченца могат да имат гладки, плоски скротуми, в които липсват тестиси, т.е. така наречения празен скротум. Възможно е това да се дължи на незрялост на недоносеното бебе, а момчетата, които са родени в термин, имат тестиси в скротума или тези тестиси слизат до скротума в рамките на първите няколко месеца след раждането. Добре е да обърнем внимание на това, че при момченцата новородени препуциумът, а това е кожичката, която покрива главичката на пениса, не е напълно отделена от самата главичка на пениса. Това е вродено състояние, обикновено се касае за физиологична фимоза. С времето обикновено тази кожичка се отлепва от главичката на пениса. Малко по-нататък днес ще обърна повече внимание на това състояние. И още нещо, което е характерно за гениталиите на бебетата. А именно, че веднага след раждането ще ви направи впечатление, че има подуване или оток на скротума при момченцата и на големите лаби при момиченцата. Причината за това е задържаното по-голямо количество течност в тялото на бебето, която се е събрала в рамките на последните месеци от бременността на майката. В рамките на първите няколко дни след раждането обикновено този оток отзвучава и изчезва. И така, нека обърнем внимание на хигиената на гениталиите, на почистването на гениталиите. Имайте предвид, че гениталиите на бебето са много деликатни, така че почистването на тази област е особено важно. Заедно с това е добре да балансирате между това да поддържате кожата на вашето бебе чиста и това да го почиствате твърде често, което от своя страна също може да раздразни кожата. Добре е първите седмици, месеците след раждането, пелената еднократната на бебето да се сменя на всеки няколко часа през деня и веднъж поне нощно време. Знаете, че обикновено първия месец след раждането бебетата имат изхождания почти при всяко хранене. Точно поради тази причина, за да не се оставя възможност за по-продължителен контакт между фекалиите и урината с нежната кожа на гениталиите, е добре тази честа смяна на еднократните пелени. Добре е да почиствате седалището на бебето по възможност веднага след изхождане, тъй като комбинацията от урина и фекалии, както казах, дразни особено много кожата на вашето бебе. Много родители предпочитат да измиват седалището на бебето след раждането в продължение на няколко месеца само с вода. Това не е лош вариант. Можете да го направите по този начин. Заедно с това бихте могли да използвате и течен препарат за почистване на
нежната бебешка кожа, лосион или препарат подобен на него, който е детергент. Подобно средство може да помогне за опазване на естествената бариера на кожата на бебето. Омазняването на кожата е също много препоръчително, защото така се съдейства за нейната поддръжка и за запазване на влагата в кожата. Добре е да избягвате използването на бебешки продукти, които съдържат ароматизатори, алкохол. Избягвайте използването на сапун, тъй като той изсушава твърде много кожата на бебето. Заедно с това, подобни препарати могат да нарушат естествения баланс на кожата на бебето и да предразполагат към повече възпаление на седалището. Когато измивате седалището на бебето, добре е в последствие нежно с много мека кърпа да го подсушите с леки потупващи движения. Не дейте агресивно да триете, защото нежната повърхност на кожата може да бъде наранена. А ако седалището на бебето е твърде сухо, можете да използвате различни емолиенти за баня, които имат успокояващ ефект. Добре е след банята, добре да омазните седалището и гениталиите. Как да се грижите за пениса на момченцето? Добре е да измивате пространството около пениса, скротума и ануса на бебенцето, като бихте могли да започнете отначало с тампон, който е с почистващ препарат или с вода, в случаите, когато има засъхнали изхождания или пък са много замърсени гениталиите. След като почистите по този начин, би било добре да използвате течаща вода, за да измиете гениталиите и седалището на бебето. Бих ви посъветвала в редки случаи да използвате влажни кърпички, които са без ароматизатор или без алкохол, както споменах, тъй като течащата вода и емолиента или избивните средства са по-добро средство за хигиенизиране на кожата на бебето. По отношение на препуциума на бебето, обърна внимание в началото на днешната презентация, че това е кожичката, която е прикрепена, много често е прикрепена към главата на пениса и обикновено тя е доста стегната и залепена за главичката на пениса. Не е необходимо вие агресивно да се опитвате да я отлепите и да правите определени движения, с които да причините разкървавяване, нараняване на кожичката, болка на бебето, да причинявате болка на бебето. Имайте предвид, отново обръщам внимание на това, че във времето обикновено препуциума самичък се отделя от главичката на пениса. Обикновено това настъпва към 2-3 годишна възраст на детето и обичайно до 4-5 годишна възраст голяма част от препуциума, ако не и целия, е отлепен от главичката на пениса. Ако бебето ви е обрязано, имайте предвид, че това също е процедура, която някои родители предпочитат да направят на тяхното дете. Зарастването на кожичката на препуциума трае между 7 и 10 дена и в този период е достатъчно да измивате пениса и седалището на бебето единствено и само с вода, както и да наблюдавате дали има някакво зачервяване допълнително, секреция допълнителна от самата кожичка на пениса. Как трябва да се грижите за влагалището на бебето момиченце? По време на смяната на еднократната пелена или банята е добре да измивате седалището и гениталиите в посока отпред-назад. По този начин шанса за замърсяване и за инфектиране на гениталиите от бактерии, от които източник е ануса и дебелото черво, е малък. Добре е в случаите, когато забележите, че има много сериозно замърсяване на големите и на малките срамни устни на бебето, да следвате следния ред. Първо, с чисти пръсти или внимателно да се опитате да отделите малките срамни устни на бебето, след което с влажен памук или с чиста навлажнена кърпичка лекичко да измиете или да почистите малките срамни устни отпред-назад централно. След това с друга влажна кърпичка и с друг памук можете да почистите и големите срамни устни отново в посока отпред-назад.
Подобно почистване отпред-назад помага за предотвратяване на бактериални инфекции на гениталиите. Това беше по отношение на поддръжката и измиването на гениталиите при бебетата, а сега за някои състояния, които предизвикват притеснение от родителите. На първо място това са срастванията на малките срамни устни момиченцата. Какво представлява това? Това представлява срастване на вътрешните устни на влагалището, наречени още малки срамни устни, като всъщност много често, за да се случи това, има определена предразположеност у момиченцата или неспазване на определена добра хигиена за поддръжка на малките срамни устни. Какво означава това? Означава по-рядка смяна на памперса или по-често замърсяване с изхождане на гениталиите на момиченцето. Всичко това предразполага към възпаление на влагалището, нараняване, може да има и леко кървене, което предразполага към от своя страна към срастване на малките срамни устни. Както обаче споменах преди малко, има и известна предразположеност към някои бебета, у някои бебета за подобно срастване. Какво може да се направи, за да се лекува подобно състояние? В большинството от случаите не е нужно да се прави нищо, защото подобно срастване може да е на съвсем мъничък участък. Ако обаче малките срамни устни са сраснали в цялото си продължение, в цялата си големина, ще се наложи да бъдете прегледани от педиатър, от личния лекар и подобно срастване или адхезия да бъде отстранено или чрез намазване с определени кремове, или чрез леко придръпване. Но пак обръщам внимание, това е медицинска манипулация и е добре вкъщи вие да не се опитвате да разлепвате малките срамни устни без консулт от лекар. В случаите, в които не се прилага ръчно отлепване на малките срамни устни, много често се прилагат кремове на естрогенова основа или други кремове. Как можете да направите така, че това да не се случи отново? На първо място, бъдете определено бдителни по отношение на хигиената на вашето бебе. Старайте се да сменете еднократната пелена по-често. Заедно с това е добре след всяка смяна на пелената да оставите за известно време седалището и гениталиите на открито. Защото въздушните бани, които правите по този начин, спомагат за поддръжката на кожата на тези деликатни области. Дори да направите всичко възможно, имайте предвид, че е възможно това състояние отново да се повтори. Следващия момент, на който бих искала да обърна внимание, е задържаните тестиси. Задържаните тестиси са състояние, при което тестисите не са попаднали в скроталните турбички, а са задържани по техния ход от коремната кухина до скроталните турбички. Обикновено те се задържат в слабинния канал, ингвиналния канал. Това е особено често при недоносените момченца, но е възможно да се случи и при доносените момчета. Обикновено в рамките на първите месеци след раждането до около 6 месеца тестисите слизат до скроталната турбичка, но е възможно това да не се случи. Поради това е добре отново личен лекар или педиатър да прегледа детето и да прецени дали ще насочва към специалист и дали трябва да се прави нещо, за да се преодолее това състояние. Вие самите бихте могли да се уверите дали тестисите са слезли в скроталните турбички? Това състояние може да се оцени, като се постави детето при едни спокойни условия, трябва да му бъде топло и вашите ръце, с които преглеждате скроталните турбички, също трябва да бъдат топли. Защото при всяко нервно напрежение, плач, студ от страна на детето, тестисите е възможно отново да се приберат по-нависоко в ингвиналния канал. Следващото състояние, на което искам да обърна вниманието ви, това е хидроцелето.
Хидроцелието е още един проблем на ингвиналната гънка, на ингвиналния канал. То засяга само момченцата. Пътя, по който са слезли тестисите от коремната кухина в скроталните турбички, може да не се е сраснал, т.е. той да не се е запушил. И по този път да слиза течност в скроталните турбички. По този начин, когато погледнете скротума на бебето, ще видите, че той изглежда много подут и много светъл. Това състояние обикновено се преодолее в рамките на първите месеци до година от живота на детето, но ако не се случи, би било добре отново детето да бъде консултирано от специалист. И последното състояние, на което ще обърна вниманието ви, това е фимозата. Фимозата представлява неспособност на препуциума да се прибере обратно към пениса. Препуциума, както казах, е тънката кожа, която покрива главичката на пениса. Фимозата може да бъде физиологична, може да бъде патологична. Физиологичната фимоза е най-честото явление, като детето се ражда с доста стегнат препуциум, който може да е залепнал за главичката на пениса и при опит той да бъде отдръпнат от главичката по посока на тялото на пениса, това да не може да се направи поради неговата стегнатост. Фимозата е едно нормално състояние за бебетата и обикновено в рамките на първите 3 до 5-6 годишна възраст от живота на детето то спонтанно отзвучава, т.е. спонтанно се отстранява. Патологичната фимоза от своя страна е фимоза, която е причинена от белези, инфекция, възпаление на препуциума. И понякога физиологичната фимоза се превръща в патологична фимоза благодарение на енергичното отстраняване и препиране на препуциума в периода на кармаческата възраст. Подобно енергично прибиране на препуциума може да доведе до кървене, до образуване на белези, до болка у детето. И в случаите, в които когато при детето има физиологичен на фимоза, няма инфекции на пикошните пътища, не се прекъсва струйката при ориниране на детето, не се образува балонче от препуциума върху изхода на уретрата на върха на главичката на пениса, не се препоръчва енергичното и агресивно отстраняване на и прибиране на препуциума от главата на фимозата. При подобни енергични отстранявания е възможно, както казах, физиологичната фимоза да се превърне в патологична фимоза. Както споменах, грижата за фимозата, грижата за пениса, хигиената грижа за пениса е такава, че тя не изисква агресивни манипулации, агресивно отстраняване на кожичката на препуциума от главата на пениса. Достатъчно е, ако по време на баня, когато детето е спокойно, препуциума съвсем лекичко се отдръпне от главата на пениса, толкова колкото да се почисти главата на пениса. И така, това бяха най-честите състояния, на които исках да обърна вниманието ви. А сега ще отговоря на два от вашите въпроси. Първият въпрос е на Иванка от Трявна. Тя пита дали трябва да отстранява кожичката от главата на пениса на нейното бебе. Пише, че бебето е на 6 месеца. Благодаря за въпроса, Иванке. Току-що обърна внимание на това, че независимо, че большинството от децата имат така наречената физиологична фимоза, не е необходимо да се стараете да я отстранявате още в кармаческия период на бебето. Достатъчно е съвсем леко да придръпвате препуциума на пениса толкова, колкото да почиствате главичката на пениса. Във времето обикновено този препуциум се отстранява самичък, той е много еластичен и във времето, благодарение на тази еластичност и на порастването на детето, той самичък се отдръпва от главата на пениса на детето. Така че ви съветвам да не правите никакви енергични процедури, никакви агресивни процедури по заголването на главичката на пениса. Втория въпрос е на Диана от Бургас. Тя е притеснена от това, че малкото и момиченце, което е бебенце на 8 месеца, има
адхезии на малките срамни устни. Както споменах вече, адхезиите или срастванията на малките срамни устни са едно доста често състояние. То може да се дължи на предразположеност, заедно с това може да се дължи на недобра хигиена или недостатъчна хигиена на бебето или използването на по-агресивни козметични средства за хигиенизиране на седалището, сапун, алкохол и така нататък. Ако срастването е съвсем малко, съвсем минимално, не е необходимо да се прави нещо, обикновено във времето малките срамни устни самички се разлепват. Ако обаче това срастване на малките срамни устни е по цялата дължина на устните или припокрива уретрата, изхода на уретрата, тогава ще е добре да се консултира от педиатър или от личен лекар. И в подобни ситуации, както споменах днес, се прилагат определени кремове и в някои случаи се налага ръчното отлепване на малките срамни устни. За да предотвратите подобно състояние във времето, е достатъчно добре да хигиенизирате, добре да поддържате с вода хигиената на гениталиите на бебето си, често да сменяте памперса и да омазнявате с козметични средства седалището и гениталиите на бебето. Това беше всичко за днешната лекция. Надявам се, че е имало полезна информация за вас. Пожелавам ви всичко най-добро, здрави деца, спокойни дни и до нови срещи!